Мислих си, че ретроспекцията, т.е. способността на разказвача да се връща в миналото, е метод, който се използва в съвременното кино. Освен, че го има в една българка, Индже, Албена и всякакви там произведения, които се изучават в програмата, го има много в киното и той генерира милиони. Например, в Money Heist имаме един герой Берлин и Берлин, айде няма ви казвам какво стана с него, но направиха Netflix сериал за Берлин, използвайки ретроспекцията, като получиха вниманието на публиката и я ангажираха, така че да направят нов сериал, който е назад в художественото време спрямо вселената на Money Heist. По същия начин с Властелина свърши, пляскаха там на хобитите и какво стана? Има филм за Хобит, който е пак в същата вселена, но назад във времето. И така ретроспекцията работи в киното и генерира милиони. Някаква икономика се получава просто от този композиционен похват.